Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Този епизод, както и всички други, е възможно благодарение на вас, хората, които ни подкрепят в сайта Patreon, или просто си купуват билети за нашите събития. Тъй като сме все още в месеца на екологията, Никола, всъщност това май ще е един от последните епизоди, които излизат по тая тематика. Предпоследен май. Предпоследен да се пада. Да, окей, ти държиш графика в ръце. Трябва тук да споменем и нашите страхотни партньори от Yetel, които подкрепиха реализацията на всички подкасти и събития, които се случиха в рамките на този екомесец. Yetel е компания, която работи по страшно много екологични инициативи. За някои от тях ще споменем и малко по-късно в епизода. Да благодарим на Yetel за тяхната подкрепа. Нико? Днес с какво ще започнем, приятел? С космос, предполагам. Обичайното. Айде. С космос, да. Ама той има какво да се каже и за това наистина. Беше интересна седмица. Беше интересна. Някакви камъни падаха в Румъния, тук не знам това да ми ще го говорим. Камък ли беше, не беше ли, земно ми беше. Толкова много се говори за него, мисля, че не е чак толкова интересно. Трябва и да свикваме. От време на време ще си падат тези неща. Страшно някои са за градове. Да, аз не мога. Не мога повярвам какъв шум се вдигна между другото. Затова сякаш нещо, кое знае колко необичайно се е случило. То е интересно, да. Но крайно за Северозапада със сигурност това беше доста голямо. Доста раздвижване. От подобно естество. Да, на фона на злободнелието там. Беше ми интересен разговор в посока, че нали, натам ще ли са в турнация всякакви колекционери на на камъни и на някакви такива неща. Тепа, имаше и някакъв разговор за това каква е стоиността на едно такова парче. Зависи от типа астероид. Да. Зависи от типа парче. Ако е специално C тип астероидите, така речените Carbonaceous, те са богати на органични съединения, те са най-скъпи и са всъщност много по-скъпи, колкото по-близо до падането им бъдат открити. Просто защото, когато паднат, тези летливи съединения, които се държат вътре в тях, започват да се отделят и съответно пък те започват да взаимодействат с околната среда. Най-лошото е като завали дъжд, защото някаква част от тия съединения ще се разтворят, ще взаимодействат с водата и те ще си загубят огромна част от стойността. Затова в такива ситуации става истинска надпревара между такива истински колекционери, които отиват на място и започват да предлагат някакви баснословни суми на грам. Като те се конкурират между си, правят си едни своеобразни будки, където няколко такива ти можеш да си избираш на кого да продадеш, кой ще даде по-добрата цена и така нататък. И в последствие те изкупуват всичко до момента, в който забъдат дъжд, просто събират цъгите и си тръгват. А тия обекти не са толкова интересни от научна гледна точка, нали? В смисъл, защо там не отива някаква държавна агенция да събере нещата? Държавните агенции никога не са имали бюджет за това, в интерес на истината. А колекционерите, те си използват лични средства. И free for all, там като пазни всички отива. В много случаи и до ден днешен се знае за някои колекционери, които имат уникални експонати, уникални парчета от астероиди, които най-добрите учени по света нямат възможност да работят с тях. Да. Някои от тях дори те си ги пазват в течен азот, именно заради това да са достатъчно студени, за да не се отделят въпросните съединения от тях, за да продължават да си пазят стойността. И те, като цена имаш някаква ценност без злато, чакаш да му се дигне цената, за да го продадеш в подходящия момент. Нищо много под слънцето. Винаги частните колекции са били по-богати. Да не забравяме в Кагомо е най-богатата колекция на тракийски съкровища в света. Кого е, бе? Един чудесен човек, който живее в Дубай в момента. Така, да, същия. Ще успя ли да си изтегли всичко? Едва ли време? Не знам. Според мен голяма част от наше щастие е конфискувано вече тук. Ами, да. Не знам, ще разберем. Чакай, че тръгнахме по една друга тангента. Да, си изстрелваме в космоса. Никола, индийците направиха нещо много интересно тази седмица. Гледахме видеа. Не знам това как се случим. Нещо историческо, трябва да говорим. Потегли успешно в петък, 14 юли, от космодрома Сатиш Даван тяхната мисия към Луната, която е третата така мисия, Чандраян 3. Не чуш, че всичките се казват Чандраян. Да, разбира се. Както всички мисии на НАСА към завръщането на Луната ще се казват Артемис. Но интересното в случая е, че тази мисия е поправителна. Защото предишната, ако си спомните, през 2019 година имаше проблем с нея. И този проблем възникна в финалните етапи на мисията. Всичко до тогава беше супер. Но вече в финалните етапи, когато трябваше съответно приземявания апарат да заходи към Луната и да се приближи до Луната повърхност и да кацне на нея, всичко уж си работеше добре, обаче в един момент
някакъв софтуерен проблем възникна, който наложи на бордовия компютър, навигационния бордови компютър да се рестартира, докато той се рестартираше, папо. Точно така. Мисията се размаза в лунната повърхност. По-късно стана ясно, че имало и доста други проблеми. Тягата на един от маневрените двигатели била доста по-висока, отколкото очаквано, което е довело до грешки в алгоритмите, които изчисляват степента на пускане на двигателите, кога се пуснат с каква тяга. И това е объркало компютъра. Всъщност те използваха същата ракета LVM, или така наречения Launch Vehicle Mark 3, тяхната най-добра ракета, като 16 минути след излитане космическия апарат се отдели от ракетата успешно, навлезе в земна орбита. Каква орбита? Става дума за една по-особена така елипсовидна, елицевидна траектория около Земята, където на места е много близко до Земята, на места е доста далече. Тези орбити се използват обикновено за такива енергийно ефективни трансфери към лунна орбита. Всъщност, какво се случва? Когато космическия апарат е най-далече от Земята, т.е. най-далече в тази елицевидна или елипсовидна орбита, точно тогава космическия апарат включва своите двигатели и съответно почва да се отдалечава, почва да я разтяга тази елипсовидна орбита все повече и повече, докато един момент, в крайна сметка, достигне достатъчно близко, така че гравитационно се взаимодейства с Луната и се премества в лунна орбита. Това цялото нещо ще отнеме 40 дни. Това е най-екологичният начин за трансфер към лунна орбита. Не се практикува пилотирани мисии като мисията Аполо, точно защото отнема твърде много време. Но пък от гледна точка на полезни товари е супер, защото не използваме толкова много гориво, можем да занесем доста добър товар по този начин. Кога се очаква кацането? То се очаква към края на август, 23 или 24 август, като ако то се случи успешно, Индия ще се превърне в четвъртата нация след Съветския съюз, САЩ и Китай, които приземяват апарат успешно на Луната. Японците за малко. Японците също се бореха доста, но и при тях нещата не вървяха, не се получиха много добре, дори от този път. Сега апаратът се състои от задвижващ модул, там където са двигателите, роботизиран приземяван апарат. Това е космически апарат, който ще се приземи на лунната повърхност. И ровър, имат и ровър, който пък ще се подвижи така по повърхността. Те искат да извършат първото кацане. Това не просто ще е първото кацане на Индия, ами първото кацане на човешката раса на южния полюс на Луната. До сега сме го правили обикновено около екваториалните зони, защото там е по-лесно чисто навигационно да се извърши кацането. Докато в полярните области на Луната светлината на Слънцето пада много по-косо, съответно се получават някакви дълги сенки, които доста натоварват възможността на навигационните системи, които разчитат на камери да се ориентират, т.е. видимостта е доста по-лоша. Иначе мисията е доста ефтина, като за такава мисия към Луната, струва само 77 милиона долара, като това показва, тази мисия показва нарастващите амбиции на Индия да стане водещ играч сред нискобюджетните космически мисии. Крачка назад, Никола, защо искат да кацат на Южния полюс на Луната? Южния полюс е много важен, защото всъщност там ще кацат и мисиите Артемис, както и всъщност целият интерес в новата надпревара за Луната е насочен към Южния полюс, защото там в някои от кратерите, поради падането на слънчевата светлина така косо, в дълбоките си части някои от кратерите са вечно на сянка. Съответно температурата там е вечно ниска и на дъното им може да има лед. Който лед, знаеш, че... Но не го знаем със сигурност. Знаем го със сигурност. Знаем със сигурност, че има такъв лед, не знаем за количествата. Можем да предполагаме редица мисии, включително такива, които са орбитални апарати около Луната, се опитват да разберат точно колко, в кои кратери. Имаме някаква информация, но не е пълната при всички случаи. В момента абсолютно всички играчи са насочили вниманието си там. Това е САЩ, Европейския съюз, Китай, Русия. Всички техни мисии са насочени към Южния полюс на Луната. Това е новата дискотека. Новата дискотека е това тема. Имената на частите от космическия апарат са запазени, т.е. не са толкова злопаметни индийците. Просто те го приемат като втори опит. Видим колко са да се научили от първия.
Тоест приземявания апарат отново ще се казва Викрам, което от санскрит означава доблест. Почват да се конкурират с китайците за прозаични наименования. Съответно пък шестколесния им ровър се казва Прагиян, което пък означава мъдрост. Каквато тук в нашия подкаст ще чуете. Иначе, какво е различното този път при тази мисия? Ами, Викрам, приземяваният апарат, е снабден с доста по-здрави и мощни крака, които според индийските инженери могат да издържат на кацане с по-висока скорост. Просто опитват се всячески да се гарантират успешно кацане този път, дори скоростта да е по-висока. Такива много мощни амортисьори ще могат да поемат част от предполагаемият удар при контакта с лунната повърхност. Зоната на кацане е разширена значително, преди тя беше само 500 на 500 метра, което означава, че ако нещо избяга, т.е. ако някакво от двигателите работи повече, буквално апарата може да прескочи зоната, там съответно нямаш навигационни карти и така нататък и става много сложно. Новата зона е с диаметър 4 на 2,5 км. Като има значително припокриване на зоната им с зоната на кацане на Луна 25, което пък е новият космически апарат на Русия, който ще бъде изстрелян през август. Ако индийците успеят да кацнат там, ще изпреварят руснаците за борбата за първото кацане на Южния полюс на Луната. Има повече гориво апарата, както и повече соларни панели по различни повърхности, за да не остава в никое време с недостатъчно енергия. Съответно има и нови сензори, които позволяват доста по-добра навигация в реално време, а не както преди да се ориентира по отделни снимки. Също така има и нов алгоритъм на софтуера за автономно насочване и маневриране на апарата, с което те всячески се надяват да разрешат проблема от миналия път. Сега, ровъра също си има соларен панел и множество камери, с които ще се ориентира и навигират при движението си върху лунната повърхност, но има и доста научни инструменти. Планира се той да оперира около един лунен ден, което се равнява на около две земни седмици от изгрев до залез Слънце. Там е малко по-различна динамика на динамиката на изгрева на залеза на Луната. И приземяемия апарат също горе-долу толкова се очаква да функционира, но индийските инженери стискат палци, че новите батерии, които те са поставили, могат да издържат все пак следващия половин лунен ден студ, който се случва, когато Слънцето залезе, т.е. ще издържат на ниска температура. Ако успеят да издържат и да оцелеят, когато изгрее Слънцето след това, те ще могат да заредят отново слънчевите панели, ще могат отново да заредят батериите и да мислят да се удължи с още 14 дни. Ще видим дали ще се случи. Инструментите на борда са рентгенов спектрометър за анализиране на лунния реголит и на лунни скали и лазерен спектроскоп, който има способност с мощен лазерен лъч да изпарява малки проби, примерно прашинки и така нататък. Целта е да се установи химичния състав на проби на Луната. Сега уреди има и на приземяемият апарат, на Викрам. Те ще си останат плътно приземени, няма да се движат по лунната повърхност, но това пък им дава редица предимства. Например, такъв стационарен уред е чудесен да разположиш какво? Сигнометър. За да засичаш лунотресения, а пък по тези лунотресения можеш да си направиш доста по-прецизни измервания и изводи за това как е устроена Луната отвътре. Има също така много особен вид термометър, който даже ще е леко забит в повърхността на Луната. Той ще се опита да засече температурната динамика под реголита, как се променя температурата под повърхността. Също така ще има инструменти за изследване на плазмата близо до лунната повърхност. Това е малко известен факт, че Луната няма атмосфера или по-скоро има някакви единични молекули, такива дъртливи тук-таме, но пък има тези единични молекули по някакъв начин взаимодействат с слънчевия вятър и се образуват такива плазма, една особена плазма, в смисъл такова неелектризирано състояние. Всичко е супер неелектризирано, което е голям проблем и за електрониката, така че се разполага на повърхността на Луната. Също така разполага и с ретрорефлектор, който ние сме говорили за ретрорефлектори преди. Това са такива своеобразни огледала, които се използват за различни изследвания, които изследват динамиката на системата за Луна, т.е. колко са, до каква степен се отдалечава един от другия, буквално с разделителна способност в сантиметри. Даже още по-малко. Сега какво предстои на апарата? Както казахме, 40 дни. От времето, което говорим, вече е минало колко повече от седмица.
помести. Да, някъде толкова, някъде около седмица минало от изстрелването. И ни остават му още около 4 седмици, като за това време апарат ще направи 5 обиколки около Земята. Всяка следваща с по-висока скорост, съответно повече се удължи тази абсолютна орбита. И в последствие ще премине в орбита около Луната. 4 обиколки ще направи около Луната, като последната от тях, след маневрен на двигателите, апаратът ще навлезе в една кръгова, много близка до повърхността на Луната орбита, само на 100 км височина. Тогава ще се отдели приземяваният апарат Викран и ще направи опит за кацане. Всичко това ще го наблюдаваме, напомним, в края на август. Ако всичко е наред, иначе, както казахме, момента не е избран случайно. Апаратът трябва да кацне в точно определен момент, когато е изгрева на Южния полюс, за да може да е максимално дълга мисията. Съответно, индийците казаха, че ако има някакво забавене, ще трябва да изчакат още един лунен ден. Колкото е необходимо. Колкото е необходимо. Да. Аз междувременно разглеждах тук и конкурентните мисии, Луна 25, за която спомена, на която и предстои да бъде изстрелена в космет. Аз правим впечатление колко не секси все още са всякакви космически апарати, как фундаментално дизайна им не се е променил. Естествено, нищо по-нормално от това. Хората търсят прагматични работещи решения, не да ми галят окото. Но се надявам съвсем скоро да стигнем до някакви по-секси дизайни. Да видим на космически апарати. Ще видим. Да. Добре. Китайците какво правят, Никола? Отново изпревариха САЩ в нещо. Да, на 12 юли частната китайска компания Landspace, за която сме си говорили преди, изстреля ракетата си ЗУГ-2, която се превежда червената птица, която този път вече, от втория си опит, успя да достигне орбита, като се превърна в първият орбитален полет на ракета на метан и течен кислород до света. Това що е важно сега? Еми, защото има доста конкуренти и по този начин китайците победиха SpaceX. Да, но защо е важно да се на метан? Защо по-хубаво? Ами, метан е по-удобно гориво, по-безопасно, по-ефтино, по-ефективно и всичко по. А що пък е трудно да си на метан? Ами, до сега не са били разработвани двигатели на метан. В смисъл, просто всички останали са били на други неща. А, примерно, течен кислород и течния водород е по-ефективно гориво. Обаче там проблема е, че течни водород е много труден за контролиране и много труден за съхранение. Той да ти излизаш между така, точно така. И както си спомняш, имаше доста сериозни проблеми на СЛС ракетата, която е на течен водород. Да. Заради серия от течове, точно на течния водород, който освен това, като почне да изтича, е доста по-възпламеним дори от метана. Метана също е възпламеним. Да. Обаче течният водород е... Ужас. И по-те победиха конкуренцията. Ами да, след втория си опит, който напомняме, беше през декември, той беше неуспешен. Тогава имаше проблем, не успя ракетата да стигне слънчево синхронната орбита. Имаше някакъв проблем с втората си степен, но щом го докара до там, то беше ясно, че е въпрос на време да успее. Просто не беше ясно дали ще успеят преди другите си конкуренти. А сегашното изстрелване е било безполезен това, за разлика от предишното, където се загубиха 7 сателита. С новите версии на двигателите, които от компанията обявиха, те смятат, че тяхната ракета ще може да изкарва 6 тона в близка земна орбита и 4 тона в слънчево синхронна орбита. Освен, както споменахме, SpaceX, който е основният играч с техния Starship, който всички очакваме с нетърпение, китайската ракета всъщност победи сериозна конкуренция в лицето на Relativity Space и тяхната ракета Terran Air, ULA или United Launch Alliance, която тяхната ракета Vulcan с прословутия двигател BA-4, който се разработва вече на 4 години. Сигурно така се казва. Не, доста сериозно забавен има там. Двигателя се прави от компанията Blue Origin и има все повече свидетелства, че ще се забави още той заради проблеми, които имат Blue Origin. Rocket Lab, пък техния, другата компания американска, която развива подобна ракета, тяхната ракета се казва Neutron. Виждаш колко много сериозна конкуренция. Да. За сметка на това пък китайската компания обявиха, че имат една напълно готова ракета, която може да бъде изстреляна до края на годината вече с полезни товари. Така че много сериозен сигнал за напредъка на китайските космически технологии в сферата на двигателите на метан. Виждаме тук, като съответно компанията пък не е липсват амбиции. Тя обяви малко по-рано, че възнамерява и вече развива изследователска програма за конструиране на
ракети, които ще са с преизползвани първи степени, подобни на тези при SpaceX Falcon 9 ракетата, например, като те отново твърдят нещо подобно на SpaceX, че ще могат да бъдат използвани до 20 пъти. Така че тук виждаме един истински конкурент на SpaceX в лицето на тази китайска компания. За която седи цялата китайска държава? Китайската държава със сигурност стои за почти всяка голяма компания. Компанията е основана през 2015 и е една от най-добре финансираните частни ракетни компании в Китай, но тя има и сериозна конкуренция вътре в самия Китай. Има серия други компании. iSpace, Galactic Energy, Deep Blue, Aerospace. Това са си такива китайски компании, които също демонстрират доста сериозни успехи. И всичките имат звучни китайски имена, нали? Да. Те първа ще чуваме и ще виждаме какво се случи там. Добре, мен това, което ми е любопитно, Никола, и това е мисията, която така ми грабна сърцето и душата. Разбира се, мисията Артемис, чакаме човек да кацне на Луната. Там има някакво брутално затишие, никакви новини не се чуват. Какво става с Артемис? А, чуват се от време на време. Ние наскоро обявиха крайния състав на екипажа на следващата мисия Артемис 2, но сега пък наскоро дойде интересна новина, която е интересна за нас, като българи, като европейци, защото европейски астронавти изглежда ще стъпят на Луната и то съвсем скоро, като част от мисиите Артемис 4 и 5. Македонски астронавти. Ще видим те първа, не се говори още с конкретни имена. Но информацията идва от надежден източник, от директора на Европейската космическа агенция, Джосеф Ашмахер, като се планират съответните мисии за 2028-2029 година. Ако всичко върви по план, най-вероятно няма да върви по план, така че ще малко по-късно. Ще се почакам. Да, иначе още един смисъл договор, който е подписан с НАСА, е за трима европейски астронавта. Още един астронавт при някои от следващите мисии, не е изяснено точно в коя. Но хубавото е, че още първата мисия, която няма се спи само от американци, ще има и европеец на борда. Иначе в момента, тъй като питаш какво се случва, в момента Артемис 2, 3 и 4, или по-скоро Орион, космическите апарати, с които ще се осъществят тези мисии, се сглабят в момента в Кенеди Спейс Центъра в Флорида, което означава, че сервизните модули, които се произвеждат в Европейската космическа агенция, вече са постигнали и в момента се извършват различна работа по интегриране на системите, като работата се върви по няколко апарата едновременно. Целта е всъщност да се спестят пари, защото всички знаем, че SLS ракетата е ужасно скъпа ракета, Артемис мисиите са много надценени и това е създава сериозни проблеми, включително Конгресът почва да се пита дали се заслужава да се фърлят тези милиарди. Артемис мисиите от 3 до 5 след тези оптимизации на бюджета ще струват вече само 2,7 милиарда. Всяка? Трите. Всъщност 3, 4 и 5 ще струват още 2,7 милиарда. Това е толкова ужасно. Мисиите Артемис 6 до 9 вече ще струват 1,9 милиарда. Така че доста сериозни усилия се виждаме за компенсиране на свръхвисоката цена на мисиите. Така че ще им какво се случва там. Колкото половина магистрала е това. Но сме още далече от интегриране на системите, поддържащите системи на следващата мисия, на която ще има хора на борда, така че там още предстоят тестове. Кога се очаква да видим хора да излетат? По принцип, по план трябваше да е до година. Нищо чудно обаче да се изпълзна тази дата. Моето предположение е, че най-рано 2025. Той мъж ще кацне на Марс до тогава. Ще видим. Няма смисъл. Не, няма смисъл. Добре. Със сигурност. Окей, добре, навлизаме в екологичните ни теми, Никола, към енергийния преход. Всички знаем, че бъдещето очевидно е в Слънцето и в другите възобновяеми източници на енергия, но пък слънчевите панели при все тяхната масова употреба си имат и своите предизвикателства. Може би най-очевидното нещо, за което всеки човек си мисли е добре, малко старащо не покриваме една десета от територията на Алжир, примерно, с слънчеви панели, това ще захрани цялото световно човечество. Сега това явно има причини, защо това не се случва все още на скел. Но както сме отразявали в някои от космическите ни новини, всъщност събирането на енергия от Слънцето, едно от основните предизвикателства всъщност е замърсяването на панелите. Точно така.
дали говорим за пустиня, дали някъде в полята на Добруджа, предполагам, че малко прах да има отгоре. Това нали, драстично по някакъв начин намалява капацитета на работа на слънчевите, на слънчевите панели, така че почистването им със сигурност е предизвикателство, обикновено включва вода и човешка сила, което нали, допълнително вкарва енергия в микса. Но пък сега разбираме, че има и много интересно решение за това как може да се справим с това. Иначе сериозен проблем. Абсолютно. Ти не случайно споменаваш пустините, където слънцегреенето така близо, по-близо до екватора, слънцето пада съответно по-перпендикулярно спрямо повърхността, грее много повече. Съответно, най-големите такива соларни паркове се... Идеята е те да бъдат разположени в пустини. Освен това, те там, бидейки разположени там, те не вземат и обработваема площ, което също е проблем. Тъй като спомена соларните паркове в Добруджа, където спокойно могат повечето места да се гледат някакви зеленчуци. Но оказва се, че е проблем това нещо. Както сам каза, пустинята, освен че е горещо и сухо, гадно и няма сянка къде да се скриеш, което не е проблем за слънчевите панели. Голям проблем обаче е, че е много прашно. И съответно пък пустините би се трупа още повече прах, ако са от слънчевите панели. И всъщност един месец от праха, който би се натрупал върху панелите в такива условия, би намалил ефективността им с 40%, което е много сериозно. В началото си правил изчисленията за една ефективност, в един момент трябва да я правиш за други. Да. И в момента начинът, по който се почистват панелите, е, че те се пръскат със специални пръскачи с дестилирана вода, или автоматизирана система, или на ръка се прави, което само се среща, че е свързано с много разходи и е доста неустойчиво, ако трябва да го правиш непрекъснато. Сега новата технология, която учените наскоро споменаха или споделиха, е технология, която не включва миене. Като по този начин се смята, че могат да се спестят над 45 милиарда литра вода годишно. За да биеш представа колко вода се губи за нещо подобно за този мащаб. Което тази вода би била достатъчна за нуждите на 2 милиона човека. Сега, прахът обикновено не е електрически зареден. Обаче, когато се абсорбира с влага по повърхността, праховата частица може да добие заряд. И по този начин те много често залепват много силно върху повърхността. Но всъщност те точно това са се опитали да използват учените, инженерите, които са разработили това решение, като за целта те поставят много тънко стъкло над панела, което стъкло не е проводник. След което те нанасят много тънък, прозрачен 5 нанометров много тънък слой от една специфична сплав на цинков оксид и алумини. И отгоре съответно поставят на релса един електрод, който от време на време минава е така над панела. Бжжж! В смисъл не го докосва, просто минава близко до панела и той прилага напрежение. За това напрежение зарежда частиците прах по един и същи начин, положително. И какво става? Положителните заряди, окей, как да ги махнем, трябва да сложим нещо друго положително. Нали така? Да. Е, това е което правят вътре по стъклото. Има електрод, който също е зареден положително и той по този начин отблъсква праха и той буквално отскача от панела. Ха! Което е супер елегантно решение. За целта, за да е ефективен този метод, им е необходимо поне 30% влажност. За да може праховите частици да се зарядят и да отскочат от панела при лабораторните тестове. Не, оказва се, че не е така. Всъщност, дори в най-сухите пустини влажността е по-висока от 30%. 30% се приема за много ниска влажност. Така че дори в тези супер сухи условия в пустините, този метод би работил, като при тестовете, които учените са извършили, показват, че се възстановява 95% от загубената производителност. Боже! Което е супер за една система, която може да работи абсолютно автономно. Много скоро очакваме най-вероятно новите соларни паркове в такива райони да имат разснабдени с нещо друго. Енергия. Никола, на този месец страшно много си говорим всъщност за енергия и на тази тема всъщност са фокусирани срещу ни събитие, което ви очаква, скъпи слушатели, на 25 юли в Кино Кабана на топло
не, то ще е вече, ще е хладно. Събитие, което организираме съвместно с компанията Yetel, нашите партньори за този месец. Те припознаха връзката между екотемите и своите приоритети за устойчиво развитие и подкрепиха нашия екомесец, за което им благодарим. Те ще са и на място на събитието ни във вторник с тяхната кауза за събиране и рециклиране на електронни отпадъци. Всеки, който донесе кабели, устройства или батерии за рециклиране, ще може да се включи в томбулата им с награда Nothing Phone. Добре, Никола, другия разговор, по който се върви, освен генерирането на енергия, е и прехода към електрическо придвижване. Вчера четах една новина за една авиокомпания, която ще е първата авиокомпания, която ще работи изцяло с електрически самолети. Това не знам как точно ще се случи, но очаква до 2025 да почне това да работи. Постоянно излизат всякакви новини за нови концепции, начини на предвижване, но едно от най-големите предизвикателства всъщност и остава увеличаването на капацитета на батериите на електрическите автомобили. И наскоро аз попаднах на една новина, която се радвам всъщност, че ти си я включил, тъй като аз само повърхностно я видях, но доколкото разбрах, японците от Toyota, които между другото доста така бавно подхождаха към електрификацията на собствения си автомобилен парк. Те бяха известни това, че нали, продължават си работят по разработка на нови бензинови двигатели и твърдят, че това няма да е, да е проблем. Някак си настоява това да продължи да се случва. Но пък изведнъж гръмнаха с новина, че май ще ударят всички се в земята с съвсем нов тип батерия. Разкажи ми за какво говорим. Преди си говорим за Toyota, понеже преди малко говорихме за соларни панели, както ти спомена, най-голямото предизвикателство на хората в момента е да достигнем до ниво, в което произвеждаме достатъчно количество електроенергия, с което да обезпечим енергията. Даже не електроенергия, достатъчно количество енергия за нуждите на човечеството, която източниците и са водородно неутрални. Това е основният стремеж. Тоест, в случая възобновяемите енергийни източници са ключови играч в това нещо, плюс ядрени централи и така нататък. Възобновяемите електроенергийни източници вземат доста все повече от нашата енергия. Имаме скок в абсолютно всички форми, особено в соларните електроцентрали. Но всички тези източници имат един много сериозен проблем. И това е проблема, че те по природа просто не са налични непрекъснато. Да. И много често, конкретно, когато възобновяемите енергийни източници са най-силни в производството си, тези часове, тези периоди от денонощието не съвпадат с моментите, в които потреблението е най-силно. И това налага необходимостта ние да имаме някакъв план, който да можем да съхраняваме тази енергия добита, когато не са ни пиковата консумация и да използваме, когато тази пикова консумация дойде. И съответно да имаме нещо, когато слънцето не грее, вятъра не духа, няма приливи, няма вълни. И най-лесният начин е да съхраняваме енергия, както каза ти, под формата на някакви батерии. Са класическата форма са ти в моменташните литий-ионни батерии. Но има и други варианти, така наречените механични батерии или гравитационни батерии. Сега какво представлява това? Най-простата гравитационна батерия е сравнително стара като технология и това са така наречените палец. Такива има и в България. Това са каскади от язовири, които са разположени на различна височина. Всеки следващ язовир е разположен все по-високо. Когато имаш ниска консумация, високо производство, част от енергията се използва, за да се изпомпва тази вода на по-високо, с което се повдига нейната потенциална енергия, която в последствие, когато има нужда, може да се освободи, когато се отворят шлюзовете, те задвижват съответно турбините и тази вода може отново да бъде използвана. Те са на няколко нива, за да можеш буквално на всяко ниво да добиваш енергия. Да. Сега, това е супер, обаче има известни недостатъци, като факта, че за да го правиш това, очевидното трябва да имаш планина. Mm-hmm. А ако нямаш планина наблизо или недостатъчно висока такава или неподходяща за строене на язовири, която, например, околните стени и скали са такива, които пропускат вода, както злощастния пример за един язовир у нас, yeah, който е доста неподходящ за такава цел. Това е една от причините да са неподходящи. Освен това, водата доста трудно се контролира. Доста е подвластна на климатични явления, примерно на суша или пък много големи валежи, които може да предизвикат направо бедствия, ако се скъса язовир на стена, на което отново бяхме свидетели последните няколко години в България. Но за да се построи нещо такова, това е огромно
огромна, как да, огромно строително предизвикателство, за да направи един язовир. В случай говорим да се направят няколко на различна височина. Те са и палец като системи са доста по-сложни от нормалните язовири, което ги правим много скъпи и много пъвни за строеж. Сега тук ще ти разкажа една интересна история за Калифорния. През август 2020 година, сравнително наскоро, там, ако си спомнеш, беше страшна суша, придружена с много голяма жега и дълго време почти без никакви валежи, при което язовирите спадаха много, вдигна се много разхода за охлаждане и така, беше голяма драма. Сега една конкретна дата ще остане за винаги от спомените на американците в един от най-развитите щати в САЩ. И това е 14 август, когато вечерта, при вечер, те бяха свидетели на първия режим на тока от 20 години насам. В смисъл, такова нещо не се е случвало, даже може би от повече. Сега, тъй като тук трябва малко да разкажем каква е историята. Калифорния, както казахме, е най-развития щат. Направо нека си го кажем. Силициевата долина е там. В смисъл, най-развития технологичен щат в щатите. И съответно е и място, където най-голям дял от електроенергията, която се добива, е за сметка на възобновяеми енергийни източници. Най-големият дял от спрямо всичките щати, 15 гигавата добиват мощности, основно от соларна електроенергия, което са достатъчно слънчеви панели, за да се снабдяват с енергия всички жилища на територията на Калифорния и дори да им остават допълнително, което да изнасят електроенергия, която да предлагат на другите щати. На пазара. Те са на практика 100% renewable вече. И какъв е проблема в случая? Вода. Всичко е окей, обаче проблемът са, че климатиците вечер, над вечер, в тия големи жеги, когато температурата не спада, дори когато слънцето залезе, климатиците продължават да пичат насякъде. Но спада жестоко производство на електроенергия вече, като залезе слънцето. И съответно в този момент се получава една дупка, и затова вече обикновено Калифорния какво прави, тя почва от износител да се превръща в вносител на ток от околните щати. Купуват си ток, който да компенсира тази дупка в електроснабдяване. Обаче в този момент жегата не е била само Калифорния, а и във всички съседни щати. И те не са имали ток да ни дадат. И тогава се получава от тази странна ситуация, която е довела до това властите на Калифорния да се замислят много сериозно и да инвестират в батерии, основно литиево-ионни, но колкото и да инвестират в такива батерии, те не са достатъчни за да компенсират подобни проблеми в бъдеще. Сега и тук се започна да се говори за така наречените локални гравитационни батерии. Това става дума за особени батерии, които могат да съхраняват големи количества енергия, която е добита от възобновяеми енергийни източници и да са разположени в близост до мястото, къде тази енергия ще се използва, за да са минимални загубите. И всъщност важно условие тези гравитационни батерии да работят успешно е те да могат бързо да се активират. В смисъл не да е някакъв процес, който... Нещо, което да се задейства буквално една секунда след като тази нужда излезе. Има в мрежата се регистрира недостиг на електроенергия. Една секунда след това тези източници трябва да се включат за да компенсират. Как работят тези неща? Тук има няколко различни решения. Ще разкажа за няколко от тях. Сега за любимите ми. Първото решение на компанията Gravitricity, което ми е интересно, може да ги провери и после ще оставим линкове. Конкретно тяхната концепция е безумно проста. Те искат да направят една гигантска тежест, която постепенно да се спуска чисто от въздействие на гравитацията, да се спуска в една минна шахта и от това спускане да се генерира електроенергия. Понеже електродвигателите могат да работят и в двете посоки. Когато ги натоварваш, когато те теглят нещо, те използват електроенергия. Когато нещо ги тегли тях, може да генерират електроенергия. Това е страхотно качество на електродвигателите като такива. И всъщност, когато имаш достатъчно енергия, енергията се използва, за да може тази тежест да се качи в най-горното си положение. Тогава ти използваш електроенергия, тогава имаш излишък от електроенергия, използваш качваше, както качваш водата в горния язовир. И когато имаш нужда, тази тежест се пуска, тя се спуска, пада в дълбоката минна шахта. Това има големи предимства, че се използват мини шахти. От една страна има страшно много изоставени мини навсякъде. Освен това, нещо не се вижда.
не грози, когато е разположено в такава минна шахта. Не се влияе от атмосферни условия, урагани и такива неща, нищо няма му влияе, той е отдолу под земята. И не шуми, т.е. доста добре за общностите, които живеят в близост. И съответно те са направили първия си прототип, който е висок едва 15 метра, който представлява една гигантска тежест, много прилича на асансьор, Петко. Да. Голям асансьор, който е натоварен с тежест, която е с тегло 50 тона. И въпросният прототип, според тях, може да генерира 25 киловата. В момента, значи, те са имали доста сериозни проблеми с това при спускането на тази тежест надолу, енергията да се отделя равномерно. Защото то не е толкова просто, като просто асансьор. В смисъл, трябва нещо да се движи абсолютно плавно, по един и същи начин, а това много трудно се постига понякога. Разбира се, те са използвали изкуствен интелект и алгоритми и такива неща и са оптимизирали модела си. Той в момента работи чудесно. А те в момента вече изграждат пълнометражен такъв модел с височина 500 метра, вече както говорихме в такава минна шахта, който според тях ще може да съхранява 2 мегаватт часа енергия. В нещо се случва в Европа, интересна истината, в една стара мина в Чехия, но в момента по света, според техните изчисления, има над 14 000 изоставени мини, всяка от които може да се превърне в една така своеобразна гравитационна батерия. Доста яко. Да, в смисъл много, много елегантно, да. Много просто решение. Следващото решение е пък моето любимо, поне мен като естетика, лично на мен много ми харесва, това е така наречения Energy Vault, което представлява един гигантски кран с 6 рамена. Сега не знам, Жоро, дали е в момента в апаратната, за да ни покаже как изглежда въпросното нещо. Наистина е много интересно. То представлява, представи си го като наистина гигантски кран с 6 рамене, които вдигат бетонни тежести, които могат да се подреждат една върху друга. Да така. Се стакват. Цък, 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 цък. Представи си го, образуват огромна кула, която е като дженга. Да. И те си имат такива пинове, всяка горна тежест се влиза в пина, за да не се клатушка. Много добре са измислени. И съответно този модел може да съхранява енергия много ефтино. Защото просто нареждаш някакви неща едно върху друго и съответно може да освобождава енергията, като крана спуска тежестите, които преди това е качил, една по една обратно на земята. Затова и крановете са 6. Аз още не мога разбера как това да съхранява енергия. А с сансьора го разбраха, ама с крана е то на същия принцип. По същия начин, да. Е така, представи си го, в момента го виждаш. Представи си го, просто единия кран дига, пък другия сваля, нали? Те са по много интересен начин. Може да направим. Вярвам, че това е. Значи, проблема на тази система не е при качването и подреждането на тежестите. Проблема е при освобождаването и затова са 6. 6 стрели има крана, за да може, тъй като едната стрела, като освободи тежестта и тя стигне додолу, в момента, в който докосне земята, освобождаването на енергия приключва. И ти така ще отделяш енергия на тласъци, което не е окей. Трябва да ти е постоянно. Тоест, трябва да имаш система от алгоритми, която да ти изчислява, докато единия кран спуска, друг вече да е взел и да е готов в момента преди тежестта да докосне земята, той да почне да освобождава следващата, за да продължи да се отделя енергията синхронно. Кой го измислил това? Това е някакви... Как ти хрумва нещо подобно? Обаче това е свързано с много други проблеми, Петко. Един от основните проблеми, с които всеки кранист сред нашите служители, сред нашите неслужители, това ще е яко. Имаме поне три краниста на стажите. Да, сред нашите слушатели знае колко трудно е да се местят товари с крана, в което изглежда измамно, просто като просто наблюдаваме съседния строеж от балкона си. Всъщност, когато се движат такива тежки обекти и когато това нещо трябва да се случва бързо, те започват много да се клатушкат във въздуха, като махало, си представи. Това прави много трудно прецизното поставяне на такива тежести една върху друга. И затова това е много важно, като правиш кула, да ги поставяш прецизно една върху друга, да не се губи време и така нататък, защото губиш ефективността на процеса. И затова те са използвали специален machine learning алгоритъм, който е обучил крана, забележи, Петко, когато възникне клатене като махало, крана може много прецизно
по начин с бързина, която нормалният оператор на кран, нормалният кранист не може да, да компенсира, mm-hmm. докато като възникне клатушкане отгоре, където е двигателя, той прави финни движения, с които компенсира клатушкането. Това нещо ясно се вижда като просто тежестта, която носи крана, изобщо не мръда. Това е потресаващо откритие само по себе си. Вероятно, което може да има приложение в нормалните кранове. Да има приложение във всички кранове, точно така. Да. Тази технология е директно приложима, за съжаление за и нещастие на кранистите, които очевидно ще бъдат изместени от изкуствения интелект. Но и по този начин може да се компенсират метеорологични явления, например духането на вятър и така нататък. Много добре се справя въпросният алгоритъм. Техният модел, според тях, ако е изцяло завършен, може да отделя 5 мегаватта енергия в продължение на 8 часа. 8 часа, които да поддържа въпросното нещо. При си с няколко кули, по този начин можеш да обезпечиш нуждите на един гладен за енергия град. Сега на една кула ще са и нужни 7000 тежести, за да е рентабилна. Сега 7000 тежести, подредени в една така дженга кула. Оставяме на страна факта колко опасно изглежда това цялото нещо. Но освен това, тежестите, представи си, ако ги направим от най-пъти, от какво би ги направил? Е бетон. Разбира се, нали? Само, че ние се борим всячески с глобалните климатични промени. Въглеродно неутрален бетон, нали? Има и такива... Има и такива концепции, но най-въглеродно неутралният бетон е това да не го ползваш. Да, всъщност. И за това са помислили от компанията. Те искат да са максимално въглеродно неутрални и са решили да не ползват бетон. И, нали, редица причини за това. И затова те са сключили колаборация с една друга компания, която се казва Cimex, които използват специална смес от почва, малко цимент, да, не толкова много, колкото при бетон, съвсем малко, вода, лепило и нишки фибростъкло, които пречат на образуването на цепнатини. Това цялото нещо го натискат с хидравлична преса под налягане 7000 тона и се получават едни много твърди, евтини и буквално твърди като камък, които според блокове, които според тях могат да издържат по 25 години, ако се експлоатират правилно. За фибростъклото те пък възнамеряват да използват вятърни турбини, които са излезли от експлоатация, повредени вятърни турбини, които генерират много такъв отпадък от фибростъкло. А, ние за това не се ли говорихме? Даже, говорихме си, да. Те искат да ги мелят тия турбини и да по този начин да се използва директно рециклиран материал. Сега това нещо, те са го тествали, споменахме 7000 такива блока един върху друг. Това е, изглежда като доста съмнителна дженга кула, нали? Тествали са това въпросно нещо, въпросната структура в симулатор за земетресения, като са използвали модел, мисля, едно към 25 или нещо от този сорт. И техните тестове показват, че нещото издържа на магнитуд 7,1, което е абсолютно достатъчно за повечето места в щатите, където възнамеряват да построят нещо подобно. Абе, това ми се струва много готино като концептуална постановка, но не виждам това да е начина, честно казвам. Не мога да си представя кранове с кули и така си съхраняваме енергия. Много ми е елегантно, много ме кефи, ама наистина съгласен съм с теб, доста особено изглежда, но един от всичките методи. Иначе другия метод пък как можем да съхраняваме енергия, като използваме най-свободно наличния ни ресурс. Въздуха около нас. Аз реках глупостта, ще кажеш. Апа нямало мъдрост в нашия епизод. Да. Така. Енергия от въздуха можем да съхраним по много особен начин според компанията High View Power, които са преценили, че можем да използваме едно особено качество на газовете и на газовите смеси. И това е факта, че те могат да се втечняват, когато се охладят достатъчно. Така. И всъщност идеята им е те да втечнят въздух, атмосферен въздух, така както го виждаш в сместа си от азот, кислород, въглероден диоксид и други газове, като го охладят и го съхраняват в специални цистерни. После, нали, тук инвестираш енергия за охлаждане, енергия за напомпване под високо налягане. Вкараш доста неща. И така нататък. Но после пък тази течност, когато я загрееш, тя пък ще се превърне мигновено в газ, който е под високо налягане, който може да се използва за да върти турбина и да произвежда електроенергия. Нали, двата цикъла отново ги имаме. При излишък на електроенергия охлаждаш, втечняваш, при нужда от електроенергия загряваш и
енергията се отделя с въпросните турбини. Сега, въпросното нещо си има, как да кажем, има си доста недостатъци. Най-вече факта, че при всяка от тези трансформации на енергията имаш доста загуба на енергия, но хората са разрешили този проблем по много специфични начини, като включително успяват да с добра термоизолация да съхранят студенината при охлаждането, която последствие може да се използва за охлаждане на ново количество газ, и както и топлината при загряването, която пък може да се използва последствие за затопляне на нов вид газ, с което са повишили доста ефективността на процеса. Сега такива всичките тези неща, които ги говорихме, са методи, които работят за електроенергия в големи обеми, което става дума за захранване на домакинства, бизнеси и така нататък. Да. Обаче в съхраняването на енергия на дребно също имаме доста напредък, и особено както ти леко намекна, в едни специфични батерии, които се наричат твърдофазови батерии. Твърдофазовите батерии използват електроди, които са електроди, съставени от твърд материал, както и твърд електролит. Сега това нещо позволява въпросните батерии да имат плътност и структура, която поддържа повече заредени иони. Позволява повече заредени иони да се събират в единия край, се произвежда по този начин доста повече ток и да се увеличи капацитета на батерията, като при същата мощност, която се изисква от въпросните батерии, обемът на твърдотелните батерии ще е сравнително значително по-малък от тези, които използваме в момента. Два пъти по-леки, по-малки, по-евтини, съответно по-малък риск за пожар в сравнение с литиево-ионните батерии, които, знаеш, са забранени на полети да бъдат пренасени, да, над определен капацитет батерии за точно този пожароопасност. При твърдите батерии тази пожароопасност е сведена почти до нула. Сега, това по същество може да е следваща стъпка в еволюцията след литиево-ионните батерии, литиево-ионно-полимерните батерии, които в момента са върха на технологиите, които се използват в момента. Също голям проблем е факта, че литиево-ионните батерии замърсяват много на различни етапи. От една страна при добива им, и от друга страна в последствие при изхвърлянето им, което е доста проблемно. Наши дни. Все още нямаме много добър метод за рециклирането на материалите. Такъв ще се появи. Някакво се лъжим. Вече даже има такива доста разработки. Сега основният проблем на тия твърдофазни батерии. Нали, защо ги нямаме, след като са толкова по-добри, по-леки? Всичко им е по-хубаво, нали, на пръв поглед. Защо ги нямаме? Защото са скъпи. Доста скъпи са за производство и до този момент не е измислен метод, който да ги произвежда достатъчно ефтини, така че те да се конкурират с други батерии. И тук идват твоите приятели от Toyota, които наскоро обявиха нещо наистина революционно, доста сериозно твърдение. Те първо следва то да бъде потвърждавано, но те обявиха, че са разработили специална технология за производство на твърди батерии, които да позволяват пробег с електрически автомобили до 1200 км с едно зареждане, като могат да се зареждат до пълен капацитет само за 10 минути. Което е... Аз моя плагин, който е станал възможен благодарение на вашата подкрепа на приятеля Патронуш. Шугам се нещо подобно. Моя плагин, за да му вкарам 50 км или 45 км пробег, го зареждам 2 часа и 40 минути. Ето. Значи това е за 10 минути 1200. 10 минути 1200. Yeah. В смисъл, противно на всички други ексцентрични технологии, за които се говореше, включително с системи за смяна на батериите, които просто си представи, да, на бензиностанция, се качваш на някакъв канал и батерията ти е като някакъв картридж, като някакъв пълнител, който специален автоматизиран кран сваля батерията ти. Пресиш като газови бутилки, да, взимат старата източена и ти слагат новата. Нещо такова се предлагаше да се случва. С тази нова технология цялото нещо се обезмисля. Да. Нали, доста по-дълго са 10 минути от нормалния ни престой за зареждане на бензиностанция с бензин. Въпреки всичко е по-дълго, но пък е доста по-сравнимо с продължителността, която хората днешно време прекарва, да, на бензиностанция. Когато си купиш кафе, тиш в туалетна... Пътецата, да, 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 точно така. Ако се потвърди
твърди тази информация, разбираш, че тя е свързана с запазване на доста сериозни технологични тайни. Toyota няма да позволят на външни хора да надникнат в техните заводи, за да видим повече детайли за това как са го постигнали. Но ако се окаже наистина така, това е истински пробив. В смисъл, да. Това са така наречените disruptive technologies, нали, за хората, които не обичат английски. Това са такива, как да му наречем, Петко, я не помогна и тук. Искам да кажа разтърсващи технологии, ама не е точно това. В смисъл, това са това технологии, е които щупват конвенционалната призма за това как работи нещо, да да знам. Точно така. Да. Технологии, които водят със себе си глобална революция. Нещо такова. Нова парадигма. В индустрията. Да. И съответно Toyota обявиха, че можем да очакваме първите такива коли с такива батерии най-рано през 2027 година. Може и да е маркетинг това цялото нещо, но ако е така, наистина ни очаква едно доста по-светло батерийно бъдеще, което тъй или иначе очакваме от ново време. Ох, да, то до голяма степен е необходимо. И кога вчера, записваме вторник, в неделя посветихме някакво време да изчистим старите играчки на децата. Една турба батерии. Една турба батерии просто. Е така, нали се... От неща деца търкалят по кутии, по играчки, по такива неща. И както всички знаем, смисъл, батериите не е нещо, което просто може да си хвърлиш в кофата. Те изискват нали, съответно някакъв тип складиране. И обжето, само от това изчистване ме ми стана лошо. В смисъл, толкова много и електроника, и батерии, всичкото това нещо трябва по някакъв начин се изхвърля, пък на мен ми се струва, че не са ни го направили особено лесно. Макар че виждаме, че на все повече места има подобни инициативи. Има такива кофи, без да знаем после къде отиват нещата след тия кофи. Къде са тия кофи, за Никола? Кофи за батерии ли? Има по супермаркетите. Не, това остави. Смисъл, кофи за електроника и такъв тип неща нямаме, нали, специализирани. Има в големите магазини, започнаха да се появяват. Така, сега няма споменаваме марки преди да ни дадат пари. Иначе ме е любопитно, че това е сериозен проблем за тебе. Не ползвате ли вкъщи заряждаеми батерии? Аз ползвам от, може би, над 20, не, десетилетия и половина, от 15 години поне ползвам изцяло заряждаеми батерии. Те са между 3 и 5 пъти по-скъпи от нормалните такива, как се нарича, халкални батерии. Да. Със същия капацитет повечето издържат, имат гаранция за 1500 зареждания. Аз не съм фърлял през зареждаема батерия все още. Никола, ти си по-разумно и по-добро човешко същество. Опитвам се, нали? Смисъл, поне това според мен не коства кой знае колко усилия. Има прекрасни зарядни в една друга търговска верига. Да, където може да се ползва. Които могат да зареждат до 12 батерии едновременно, така че не е сериозен проблем това. Да. Може би е така. И все пак, нали, обикновения консуматор като мен, Никола, който не е направил тая иначе привидно лесна крачка да използва презареждащи батерии, със сигурност си свърля доста. Нашите партньори от Yetel, между другото, помагат за решаването и на този проблем, като във всеки техен магазин, както ти спомена, Никола, независимо дали сте клиент на мрежата или не, може да дадете за специализирано събиране батерии и забележи електронни устройства. Mm-hmm. Идеята е до 2028 година Yetel да събере над 127 000 кг електронни отпадъци и да прекъсне пътя им към сметището с повторно използване, поправка или рециклиране. Между другото, ако приятели и слушатели дойдете на следващото ни събитие Енергия, отново в Кино Кабана на 28-ми. Обърках ли го току-що, Никола? Там също ще може да намерите и... Беше на 25-ти. На 25-ти, да, съжалявам. Ще може да намерите и такъв специален пункт, на който да оставите вашата стара електроника или вашите батерии. Така че идвайте с турбите, приятели. Да, представям си някакви хора с сакове с батерии. Мен ще ми се доплача, ако е нещо такова. Що бе? Смисъл, като се замислите колко лесно мога да се реши този проблем с презареждаеми. В смисъл, без някакви излишни технологии, без твърдофазни батерии и без гравитационни такива. Принципно, все пак да можем да живеем малко по-ефективно, според мен. Можем, Никола. Еми, аз ти предавам точно с тия думи да приключим и нашия подкаст. Живейте по-ефективно, бе, мамо стара. Нали така се изразите? Дори не е свързано с толкова неудобство. Да, да. Трябва да сме чести. Просто въпрос на желание. Така е. Така е, Никола. Не знам какво добавя, приятел. Окей, приятели, благодаря ви, че ни слушахте. Може да ни подкрепите на сайта patreon.com/ratio.bg или да отидете на ratio.com/ratio.bg/support да си купите от нас книга, мърч или каквото пожелаете. Просто да разкажете на нас. Или пък
просто да подкрепяте партньорите, които ни подкрепят нас. Благодаря ви, че ни слушахте. Никола, затваряме. Айде. До скоро. Чао. Ще се видим следващия път.